Добро утро по Светел Назов, 9 сутринта. Няма данни за пострадали български граждани при стрелбата в центъра на Виена към момента. Посолството ни е във връзка с местните власти. Това съобщават от външното ни министерство. Двама мъже и една жена са жертвите на терористичното нападение. Ликвидиран е един от нападателите. 15 души са в болница. Състоянието на шестима от ранените е тежко. Сред пострадалите има полицай. Нападението е извършено в близост до синагога, но за сега не е ясно дали тя е била целта на атаката. Стрелба е имало общо на 6 места в центъра на Виена. Издирват се още извършители. Не се разкрива самоличността на убития нападател, но австрийският вътрешен министър го определи като симпатизант на ислямска държава. Световни лидери осъдиха атаката в австрийската столица. Мислите ми са със семействата на жертвите. Трима души починаха и 15 са ранени, включително един тежко ранен полицай. Вчерашната атака е извършена от поне един ислямски терорист. В Австрия това не се е случвало от години. Терорът и насилието нямат място в нашето общество. Няма да се откажем от основните си права и свободи заради подобни терористични атаки. Властите призоваха хората да останат у дома и да избягват движение в центъра на Виена. Нападението беше извършено в оживен район в последната вечер, преди в Австрия да влезе в сила вечерен час заради COVID-19. Посланникът ни в Австрия, доктор Иван Сираков, каза в денят започва, че терористичната атака се свързва с атаките във Франция. Журналистът Мия Сантова и Мартина Шопова разказват как се събуждат тази сутрин Виена след трагедията. Но при всички случаи радикализацията на ислямски елементи в Австрия е в основата на тези нападения. Важно е да се отбележи, че снощи беше последния ден преди локдауна в Австрия. Всички заведения бяха отворени. В този район има много барове, ресторанти. Несъмнено са използвали факта, че атаката се прави в момент, когато страшно много хора са навън. Всички са спокойни, притеснени обаче. Разбира се, това променя всички краткосрочни планове, които сме имали. Децата, вероятно, няма да ходят известно време на училище. Не знаят дали ще е само днес. Такъв беше призива на всички от властта и министри и кмет. По повод трагедията във Виена, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: изказвам своите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите при атаката във Виена. Пожелавам скорошно възстановяване на ранените. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ни подкрепа. Важно е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора, написа още българският премиер. У нас не се обмисля преминаване на всички ученици в режим на дистанционно обучение. Това заяви в студиото на деня започва образователният министър Красимир Вълчев. Учениците в прогимназиален етап остават в присъствена форма на обучение, с изключение на класовете, в които се налага карантина. Същевременно близо 650 са карантинираните учители в образователната ни система, която допълнително затруднява ситуацията. Няма достатъчно заместващи учители, извън може би няколко големи града. Имаме и повишен дял на учителите, които са подали молба за отпуск. Една голяма част от учителите, които са готови да заместват се в пенсионна възраст, а в момента те се въздържат. И към актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас, 2427 са новите потвърдени случаи на коронавирус в България при направени 7910 PCR теста. Близо 31% от изследваните са заразени. 2841 души с COVID са в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощието е 507, починали са 51 души. Заключителна фаза на президентските избори в Съединените американски щати. Президентът Доналд Тръмп и демократът Джо Байден използваха последните часове от надпреварата за Белия дом с предизборни събития в ключови щати. Джо Байден беше в Пенсилвания и Охайо, а Доналд Тръмп в Уисконсин, Мичиган, Северна Каролина и Пенсилвания. В Питсбърг Джо Байден беше в компанията на съпругата си Джил Байден и певицата Лейди Гага. Звездата прикани жителите на Пенсилвания да гласуват. Наред с Флорида, този щат е от решаващо значение за резултата от вота.
Президентът Доналд Тръмп коментира, че е загрижен за изхода от изборите в Пенсилвания. Тръмп посети и Кеноша, където през лятото имаше бурни протести след убийството на чернокож от полицията. В днешния изборен ден първите избирателни секции ще започнат да затварят около 19 часа местно време, тези на източния бряг, последни тези на западния. Повече от 98 милиона души вече гласуваха предварително. Право на глас има 239 милиона американци. Актуалните новини следете и на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска.